Здравейте хора, аз съм Алекс Негеймър. Ако видеото ви хареса, дайте палец нагоре. Ако видеото ви хареса, дайте палец надолу. Абонирайте се за каналите ми в YouTube и ме последвайте във всички социални мрежи и гледайте видеоклипа до края. И да му ви бъде интерес. И ще говорим за видовете дядовете. Първи вид дядо, кажем най-скучните към тия, грубите. Какво направи тук? Аз съм шеф на това. Трети, смещите. Ето какво става направо край това. Направо към това. Тук си така. Четвърти вид, 4. Дядовци, да кажем, това са комунистичните, по-точно клюкарските, да кажем, клюкарските дядовци. Тук чух само това. Пети, това са мрънкащите дядовци, се мрънкат за нищо. Шести, които няма как да го направя, да кажем, това са добрите дядовци. Те правилно всичко ще направят да внуците си. Седми вид, това са вече малко тези, кажем, по-хумористични, те се интересуват от всичко, ги интересува. Всичко да кажем. И осми, да кажем, последен вид, това са географиците, историците и други неща, които ви интересуват. Искат да знаят всичко. И да видеоклипа ви хареса.